Хай! Добре, дошли в втория епизод на... Всъщност, това не са епизоди, просто са клипове, които ще са в един и същи плейлист, което всъщност означава епизоди май. Да, отново ще четем коментари. Да започнем. А какво е джент? Секунда. Както и да е, джентът е нещо, което не знам всъщност как да го обясня. Не точно жанр музика. Всъщност може да се определи като жанр и като стил за свирене на китара всъщност. Не знам. Аз не съм сигурен, обаче едно е сигурно. Джентът е мим. Когато гледате джент мимове, ще виждате доста често числото 0, което е логично, тъй като в джентът се свири нулата постоянно. Ето ви пример за джент банди. Born of Osiris. И може би просто трябва да кажем и Шуга. И вече знаете какво е джент. Мешуга е джент. Мешуга... Джент. Просто Мешуга е джент. Джент е Мешуга, Мешуга е джент. Сега схванахте ли? Bullet for my Valentine is not metal. Така, Bullet for my Valentine не е метал, прав си, металкор е. И металкорът е супер як жанр и всеки трябва да го слуша. И в момента ме напсуваха супер много метали, които гледат този клип. Всъщност, Bullet for my Valentine е металкор банда, която доста металкор хейтери са признали, че всъщност е добра банда, тъй че... Те са яки, супер яки са. Парите ги слушайте. Кома гледаш? Майната му. Абонирам се. По-голям съм от този скелеш. Знам повече от него за метал. Не обичам металкор. Обаче се абонирам. И ще трябва да търпя металкор, защото... Харесва ми контента му. I'm triggered. Това е на клипа как да слушаме метал. И е... Ами няма смисъл, защото така се създават агресивните хора и се изменя хубавата българска народна песен. Също така пропуснах да спомена, че аз съм на 10 години и съм завършил в университета, дето се преподава така народна музика българска. И ако си българен, задължително трябва да слушаш българска народна музика. Металът няма нищо общо с нея, затова не дейте да слушате метал. Металът не създава хората агресивни, а металът създава агресивните хора спокойни. Ако си агресивен човек и слушаш метал, можеш да се успокоиш за не знам си колко време. Обаче ако... Трябва просто да... Видите клипа как да слушаме метал и там обяснявам как да слушате метал. Обаче ако не искате да слушате метал... Тогас, не знам. Стани загубеняк и пуши марихуана, за да се успокоиш. Тапанар. Ей, мразът, ей. Стига пуши марихуана! Вижте, коментарът само е написан грамотно. Иначе си лечи, че си на 8 и все още... Не знаеш за какво говориш. Добре, реален си на 8, на 14 си, ама пак си малък. Що обижда малките деца? Ако си начинаеш, ползвай таблуатура, за да ви свикнат пръстите и си свири за кеф. Не слушай хорското мнение.
Нали затова клипа си каза как да не свирите на китара? Не мислех, че има хора, които да не го схванат, ама ти си третия за сега. Клиповете са ти много тъпи. Kill yourself. Имам чувството, че описа голяма част от хората, които познавам. Да, той е на клипа Бавняр с китара. Да, всъщност, аз наистина описах голяма част от хората, които познавам. С този клип се подиграх на тези хора. И буквално половината неща, които виждаш в клипа, са действителни случки, които на мене са ми се случвали. А останалата половина са неща, които предполагам, че биха се случили, ако си Бавняр. Тъй, че да. Доста клипове са вдъхновени от реални случки. Тоест, май то се е първия. Ама ще има и още, защото... Бавнярите са без край. Много готина китара. Не, не е, само така изглежда. Ако говориш само за начин, по който изглежда, мерси. Но за начин, по който звучи, не, не. Между другото, в първия клип, който качих, казах, че трябва да си купите ефтина и тъпа китара. И не бях прав в това. Защото трябва да си купиш китара, която да изглежда хубаво, за да можеш да те надъхва, като я погледнеш още. Искам да го сиря, искам да го сиря. И да. Обаче повечето от вас вече купихте ефтини китари. Грешката е моя, не ме убивайте, моля. Кога ще си купиш нова китара? Да, значи нова китара. Мисля, всъщност това може да е следващия клип. След този, който ще кача. Тъй като китарата може да се купи след една или две седмици, което означава, че няма да има клип една или две седмици, защото просто след този клип нямам идеи за клипове. Може да пишете идеи в коментарите за клипове, приемам всякакви идеи. Да. Не те познавам, но искам. Не искаш. Не ти трябва да ме познаваш и не искаш. Защото аз се познавам и не искам да се познавам. Ако ме видиш, просто не идвай при мен и бягай, защото преди си осъзнал колко кринджи съм всъщност. Готен клип, моята любима група е Металика. Добре, малко сладко 8 годишни момченци, само че да кажеш на метал моята любима група е Металика и като да кажеш на нормален човек, аз обичам Сладолет, Тоест, кой не обича сладолет? Аре, да си признай веднага, кой не обича сладолет? Всички обичат сладолет. Това е същото приметала. Всички обичат Металика, тъй че няма смисъл да казваш, че обичаш Металика. Кога ще те правиш нов клип, не мога да чакам. Да, да, това вече го казах. Оставяйте идеи в коментарите. И просто... Ако не ви отговарям на идеята, значи много тъпа. Така, сега дойде времето да приключа този клип. Понеже аз никога не съм приключил клипове по някакъв особен начин, просто ще ви покажа фиджит спинъра, който си купих. Ето, това е фиджит спинър. Копирам Mark Music в момента точно. Ако не знаете кой е Mark Music, това е геймър, който свири на китара. Всъщност е китарист, който е геймър. Не, геймър, който може да свири на китара. Всъщност да. Това беше всичко. И... Чао!